Здравейте хора, в днешното видео ще видите как аз и по-малкият ми брат играхме 2v2 боксфайт и как просто ги съсипахме от бой. И ако видеото ви хареса, ударете един лайк и се абонирайте. Гласувай за това помпа Хамара и Скара. Третото отляво надясно. Тей. Те всички сме за него. Аз съм готов. Стени взимай. Браво. Само едно не взем. Ако ме засечи тебе. Помощ? Дед? Не го хитнах. Не, брат, човек, много съм зле, Браво, браво. Едно проблем. Добре, нищо не, почти нищо не взе. 3 стени съм взел. Повече от половина. Отдолу съм. Шейте, 90, ало. Дед? Да. Бягай бе, не мога да едитна от тебе. Крак. Браво. Ох. Аз където отида да едитна, ти вече тръгваш да едитваш и не мога да едитна. Нищо, няма проблем. Няма проблем. Блокнах съм. Мазе всички стени. Само една. Вече един. Намерям съм. Краките ли, а? Не. Аз много зле играя, като не съм играл толкова зле. Че винаги се. Ага. Четириста. Крак? Нет. Отдолу е. При мен. Иду. Крак. Браво. Това е. Дух стъргавам, че вече е дед. Браво. Взети. Семдесет и четири. 50. Крак. Нет. Браво. Нет. Браво, бе, браво. Мама е тук. А. 67. Хелп. Идем. Двамата, единия крак. Давай. 20. На много малко. Нет. Довършен. Оха. Браво. Колега! Аз съм зад него, бате! Браво, бе, Коко. Как го габля? Взече? На мен двамата. Маля, брат. Маля, как? Не, много спамят. Само ще помня. Колега, кога се хилнал? Не знам кой кога се е хилнал, но... Имам патрон. И двамата са тука. Не ги виждам. Отдолу са някъде, внимавай. Зареждам. Аз съм отдолу. Не, те са отдолу. Не подо. Примерно. Крак! Дед! Ма, един имам... 12.
Ти един път май не съм убил. Тате. Мама, долу ли е? Така, добре. Двойни. Опа. Така, То се без добре, деска просто. добре. Тей, Ой, мама. Стиснаха. да, двамата са в бокс, Крак! На 10 HP съм. Много... Един много гадно моби. Не знам кой те е убил, много гадно, ама... Коти, нали знаеш, деца се избягваме като почнахме игра. Да бе, колко, тихо малко, моля те. И там аз съм отдолу там. Моля те, тихо малко. Абе, брат, колко, моля те, наистина малко по-тихо като... Взимай стени. Опа. Взеха една. Не че е наша. Две. Двамата са. Крак. Дед. Дед. Че ме открам. Ми... Дед. Много ги водим. Крак. Че аз не знам какво правя. Дед. Полепа. Отзад. Дед. Аз колко съм? Не знам, няма значение. Аз съм 5-4. Ми дам, аз имам повече асистенции. Да не играем на футбол. Еми, аз го краквам и ти го убиваш повечето пъти. Да бе, брат, те от двете страни. Бягай бе, брат. Нет. 63. Кемпи. Няма да ден се, няма съм токсик. И двамата са тук. Идвам. Скултрупара крак. Колко пара? Ног. 90 лак. Другия му бил най-много 50 или 60 или 70. Направо ги устрахме. Стигирам.